Здравейте, аз съм Радан и ще играем на Clash Royale. Лава или бандит? Бада е в твоята майка, никакви карти не ми дай. Поборставайте. Ето бе, взехме колата. By far, but Гоблин барела тук по-добре. Гоблин генга, лайтинг или това. И ще избера лайтинга тук. Бомбар. Е, тук ще тръгнем с това. Опа, няма да тръгваме с това. Ех, майка си да. Не, да е по този дълъг, да е по-майка към кьорва, да е.
Так, даже на сейл сет чем такого? Табак. Фара, бе, то Рео Джанто се зарежда, че... Не, бе! Не, слушай, Батгошио! Не, бе, добре, сега не може да играе като Дена, бе. И той се тира се заради, добре. А не бе! Не бе, стига! Иде бе, майка ти кърва, дей! Викам, че не може да играе, ама май ще му бе. Майка ти да еба! Добре, за сега става. Ето на 6-я чест сме, да покажа дека най-вече, моя. Канона. Балон. Това. Е, поне ми е дълъг за Кишнар, това е добро. Опа, той има зап, аз забрах. Бързо. Добре, балона са един път ще удари. Ох,
زي كده مبلغ شيء عند بيت شيء بس تيره Ba, jedna svesná taká nemohla napora, tuk. Nekvi karty nie. Eto, večšie ma by. Horebe. На краш пошла сам.